Лозарството и винарството са опросеник община Руен са застрашени от изчезване. Производството на грозде е основен поминък в региона. Земеделците са отчаяни, защото не могат да продадат реколтата си. Изкупните цени се сринаха до 25 стотинки за килограм. Според хората от бранша, минималната цена трябва да е поне 60 стотинки на килограм, както и през миналата година. При положение, че миналата година винпромите го изкупуваха на 45-50 стотинки, тази година паднаха на 20-25. Има нещо между винпромите и държавата. Нещо някъде се получава някакъв проблем. Някой се пълни жоба, според мен. 200-250 лева излиза поддръжката на един декар лозя. Загуба, около 40 тона в момента престояват. Това е загуба. Аз имам 50 декара, още 15-16 тона имам, които не са обрани. Преди малко дойде прикупвач, каза ми 30 стотинки. Не дава повече. Искаш ли да ти покажа пазара? И към кода ми го показваш, аз на 30 стотинки не мога да бера, защото все едно, че на мене нищо не остава. Те сора, както гледам, всички се откажат. Младите няма да работят. Това е ясно. Ние докажеш предложим. Да. Остава тук 30 тона грозде, до година за кого да го работя. Според лозарите, тази година има много малко прекупвачи, които да предадат гроздето в близките винпроми. Повечето от тях предпочитат да купят грозде от Румъния, защото им излизало по-ефтино. Прекупвачите казват, ние ходим в Румъния с тирове, вземаме грозди, тук не ни отърва да вземе, защото в Румъния, вика, е по-ефтино. Да има някаква фиксирана цена дома. След това, нали, да се изравнят горе-долу субсидиите с съседните страни. Примерно в Румъния, както каза колегата, плащат за килограм около 20-30 евроцента. Нека, нали, нашите да се замислят, да почнат, нали, и те да направят нещо за нас. Къде е държавата да защити малкия производител? Да кажат, ние си имаме местно производство, Румъния да си има чарата. Да си има тяхното производство, да зарежда там тяхните винкоми. Значи, основно потърпевши са тия малките производители. За това говорим. А сега е пълен батак. И това нещо като, ако продължава така, значи то споменък, той ще замине. Ние като заменим край, хей, те са лозащите. Кой ще работи? И аз съм на път да зарежа лозята. Допреди гроздобера се надявах да изкарам някакви пари, да закупя още лозя. От тук нататък с страната си говорим с колегата, най-вероятно я ще ги продавам. Няма перспектива в лозята. Румънците получават голяма субсидия на килограм. Нашата субсидия на декар. Ние ако вземем 20 евро на декар, румънците субсидия е получават на килограм. Земеделците се жалват, че са притиснати от множество институции и това им пречи спокойно да развиват дейността си. Дали имат осигуровки тези работници и почна да става сложна работата. Казаха ми там, че щом няма осигуровки, 1500 лева на работник трябва. Аз му плащам 35 лева на дник и трябва и още да плащам и на държавата. И ми викат, че нямало пари за държавата, трябва да я поддържаме ни. Да, пенсионерите, викам, трябва да я поддържат. Коя по-напред да правиш? Или трябва да фащаш отделно счетоводител, който да се седне и плюс той, тези работници не са постоянни работници. Според депутатът от НФСБ и заместник-председателят в Комисията по земеделието и храните в Народното събрание Йордан Апостолов, съществува реален риск от монопол. Много от лозята на Карнобат влязоха в активно плододаване вече. Знаете колко години те съдят постоянно лозя. И със всяка изминалата година Карнобат се дига собствената продукция, те защо да изкупуват след като си имат собствено производство. Това е монополизация на пазара. Припомняме, че в началото на месеца бяха извършени проверки от агенция Митници и открити злоупотреби в няколко винпрома в област Бургас, сред които и винпром Карнобат.